Приятели, здравейте! Отново сме в задкулисите на онлайн бизнеса, днес в Пазарджик и по-точно близо до Пазарджик, където сме в фабрика, която е горе-долу голяма, колкото един малък град, за да ви покажа малко повече за нашите приятели от DS Smith и ето е такива опаковки за електронна търговия, който има нужда. Ще му покажем и разкажем как се правят. Те си ги оставям тук, защото те ми трябват за нещо друго. Хайде сме вътре да видим как се правят тези опаковки. Ванка, здрасти! Здрасти! Как сме? Добре, ти? Много добре, страхотно е тук при вас. Посрещнаха ме на портала, изпроводиха ме, казаха ми къде те намеря. Откъде започваме? Започваме първо от нашия пак Ride Center. Ще ти разкажа малко как работим с нашите клиенти. Ще минем през офиса на дизайнерите. Ще покажем и нашата машина, плотерна машина, да видите как се режат мостри и след това отидем към производството. Давай! Така, заповядай. Благодаря. Преди всичко трябва да ти направим инструктаж. Здравето и безопасността е на първо място за нас. Супер, добре. Аз също съм много голям привърженик на инструктажа. Това ли са документите? Това са документите. Приготвили сме ти жилетка, антифони и обувки. Ще разведа и с целия наш офис. Започваме с APAC Ride Center-а. Добре, на къде сме? Ето ме тук. APAC Ride Center-а е мястото, където правим срещи с нашите клиенти. Това е мястото на творчество. Ние тук разработваме идеята на клиента и я принасяме в реалността. Тоест той идва и ви казва, аз сега съм производител на вафли, примерно, да речем. Имам нужда от кутия. Да. Или аз съм електронен търговец и искам моите пратки да достигнат до моите клиенти по специфичен начин. Точно така. И вие започвате да му задавате, предполагам, хиляди въпроси. Минимум хиляди въпроси. Добре. Да. Информацията, която събираме, тя реално ще ни улесни ние да създадем перфектното решение за всеки един клиент. Започваме от какъв е продукта, колко килограма тежи, какво е неговото предназначение, къде ще го транспортираме, дори и до пакетираща линия на клиента. Дали, много е важно как клиента пакетира, дали е ръчно, дали е автоматизирано. Да. Това до някъде, не до някъде, ами на 100% определя вида опаковка. После конкретни спецификации, изисквания и така нататък. Ако трябва да ти обяснявам всичко, ще ни отнеме половин час, нямаме време. Да. Това е истината. Бързия вариант е този. Да. Добре. Колко време е като процес работа с клиента, докато установите неговите нужди? Горе-долу. Творческа работа. Добре, добре. Не, истината е, че в рамките на един ден клиента може да дойде и той да се тръгне с конкретни концепции, да дори конкретни решения за неговата опаковка. Да, но след това тия решения, които вие сте взели заедно тук на масата на разговорите, се пренасят къде? Ние може да измислим решенията, но после някой трябва да ги реализира. Mm-hmm. Така, реализацията става от отдел дизайн. Това са хората, които проектират и подготвят абсолютно цялата информация, която вече да бъде пренесена в производство, което реално е... Те тук ли са тия хора? Тия хора са тук, че са и до нас. Добре, айде да отидем да ги видим. Да, сега ще ги видим. Сега ще покажем отдел дизайн. Добре. Вау, той не е малък отдел дизайн. Не колко е малък. Човека работят в него? 12 човека. И всеки с по два монитора, 25 монитора. Минимум, някои са и с три дори. Добре. Тоест тук, в момента в който, както казахме, решението е взето, какво точно ще се прави за клиента и влизат тук, където хората почват да го разработват като дори... размери, модификации, начини на прегъване. Дори не е издължително да е взето решението. Това е мястото, това е творческо място. Тук се правят различни концепции и разработки. Може да направиш 30 варианта. Ето тук даже виждаме някакви точно кутии, дето си мисля, че са за e-commerce. Да, точно така. Десно. Точно така. Тук колегите чертаят. Имаме отдел за структурен дизайн. Това са хората, които разработват самата опаковка като вид опаковка. Mm-hmm. Имаме и предпечатна подготовка, която подготвя печата. Като той, вероятно, дизайна не се ограничава до това само как се сгъва, как се затваря кутията, ами колко издържа, как като я мятат куриерите наляво-надясно, нашите любими куриери, които винаги могат да щупят нещо. Т.е. кутията да паса хората всъщност на... Хората изчисляват на база на веригата на доставки, нали, това е информация, която взимаме от клиента, те реално преценяват необходимата здравина на материала, конструкцията точно каква да бъде, абсолютно всичко от до. Добре. Освен кутиите обаче, вие правите и други различни елементи. Между другото, аз тук видях едно списание, само за секунда ще го покажа, защото ние имаме съвместен проект между e-commerce Academy и DS Smith по време на Balkan e-commerce Summit. Ето в това списание целулоза и хартия се вижда. Ние направихме съвместен проект, в който вие осигурихте за нашето събитие щандове,
едни специални маси, да. Кошчета за буклук, да. От рециклирани материали, които отново после отидоха за рециклиране. Точно и така. По този начин, нали, ние... Това е уникален проект. Първоначално, ако трябва да бъда честен, идеята ми се стори много шантава. Няма плата лъжа. Но, мисля, резултатите говорят сами. Еми, вие сте страхотно предприятие и наистина може да реализирате почти всичко. Не, така че не е само хора, които имат нужда от опаковка и други могат да ви се обадят. Точно така. Може да реализирате и други неща. Къде се насочваме сега? Насочваме се към Плотера. Плотера. Всичките тези хора, те проектират опаковки, но все пак трябва да видят и какво проектират. Ага, Плотера е мястото, където излиза първата мостра, така да е. Точно така. На дадена опаковка. Да, точно така. Сериозен, голям плотер, на който какво правим? Тук се изрязват? Изрязваме мостри или прототипи. Тоест дизайнерите те могат да си разработват различни видове опаковки, след това изрязват и виждат как се сгъва, дали размерите са правилни, грешни и така нататък. При вас нещата, тези сега на плотера изглежда много лесно. Да. Но това нещо вече, за да влезе в производството, трябва да бъдат произведени първо инструменти. Нали да, така? Да. И не само, трябва и материал да произведеш преди това. Да, материалът е ясен. Ние сега ще го покажем материала, дори как се произвежда. Точно но самите инструменти, те вече се правят специфично за всеки един вид опаковка, нали така? В общия случай, да. Тази опаковка, тя се изисква конкретен инструмент, който се проектира специално за вас. Той е на база тези конкретни размери. Mm-hmm. Същото и с печат. Всеки печат, той е индивидуален и трябва отделен инструмент за него. Da. Истината е, че работа на дизайнерите е от до. Това е човека, който, окей, на база на някакви размери той проектира опаковката, но какъв ще е вида опаковка. После има финни неща, които директно влияят на производството и той може още сега на ниво проектиране той да ги вземе предвид, които пък влияят. Например, на скоростта на производство, на уейста, нали, отпадъка, които все пак тия ресурси трябва по някакъв начин да ги пазим. Това е изключително важно за нас. Е, да, то в съвременния свят сега дизайнера, предполагам, че вие използвате и софтуери, които ви помагат така да бъде разпределено върху хартията да. Всяка опаковка, че абсолютно минимален отпадък да се получи. Точно така. Софтуера първо разполага с опция за 3D визуализация. Mm-hmm. Тази опция може да се използва и за изпращане на клиента. Тоест, примерно някакви 3-4 идеи, те могат да се поставят една до друга. Дори имаме опция за симулация в магазина, как изглеждат наредена на регала тази опаковка. А дори клиента, ако има 3D модел на неговия продукт, примерно вафла казал деве, тази вафла ние можем да направим 3D визуализация с нея, да ги поставим в самата mm-hmm. опаковка, как ще изглежда на регала и така нататък. Да. Пълен комплект, това е фул сервис. Ако клиента има трудности с палетизацията, ние можем да му кажем, окей, тази опаковка може да я палетизираш по тези 2, 3, 4, 5 начина, спрямо вашите изисквания. Височина, надстърчене, ненадстърчене и така нататък. Супер. Другото, което предлагаме на нашите клиенти, това е така нареченият одит на тяхната линия. Тоест, ние изпращаме дизайнер, някой от тези хора, който цял ден, може и 2 дни, може и 5 дни, той седи в производствената база на клиента. И той просто седи, наблюдава и събира данни. Тези данни са изключително важни, т.е. за да проектира най-оптималната опаковка за неговата линия. Като започнем от това, на какви палети приема стоката, дали има някакви лимитации, например палетни клетки с ограничени размери, които трябва да се вземат предвид по време на разработката, височината на палета. После, пакетиращата линия, ако е ръчна, къде седат палетите с опаковките готови да се вземат, за да се сгънат, дали са в някоя друга част на производството, това отнема време, нали мотокара да ги докара и така нататък. Как ги сгъват, къде ги сгъват, що ги сгъват. Пълненето на продукта, палетизирането, колко време седи в склада, тачак до това как се нарежат в самия камион, колко ти е празното място в камиона, защото все пак знаеш, камиона е пари. Разбира се. Да. И да возим въздух не е опция. Трябва да оплатим. Да, никаква опция не е. Да. На макс, да. Да, тия хора реално предлагат тази услуга, този одит. Това е цялостна услуга, която предлагаме на клиента, изпращаме. Тоест, вие не се грижите просто за, така да се каже, кашончето, не. Което идва. Вие се грижите за цялостното решение по това и да му спестите пари на човека, и да му облегчите процеса, да му помогнете, да стават по-бързо нещата, да бъде по-лесно и ефективно за транспортиране и всичко да върви по мети масло, както се казва. Точно така. Добре. Направихме една опаковка. Да. От тук каква е следващата стъпка? Да кажем, че аз съм вашия клиент, харесал съм си опаковката и искам сега тази опаковка вече да я поръчам 1 000 000 пъти. Да. Мога ли 1 000 000 пъти да поръчам? Даже пак минимално количество сигурно ще ми кажеш 1 000 000. Спрямо потребението ще кажем стъпките. Какви са? Добре. Да, значи следващата стъпка, одобрил си размери и конструкция и така нататък, казваш поръчвам ги, чакаш определено време и ще покажа сега в производството как стават тия опаковки. Към производството ли сме? Към производството. Сега ще ме накараш с жилетката и обувките сигурно. Позна. Айде, давай да ходим. Айде.
Така, сега влизаме в производството. Първо да започнем какво е ВЛП-то. ВЛП-то се произвежда от хартия. Това ти е основната суровина. Видовете хартия, най-общо казано, тя може да бъде от първични влакна, така наречената крафт хартия, и рециклирана, тази, която я използваш няколко пъти вече. Тя е рециклирана и можеш повторно да я използваш, да направиш ВЛП. Хартиите имат по принцип много показатели, много различни видове, но няма да навлизаме в детайли. Това, което е важно, като допълнително ще видим по-късно самата машина, която прави ВЛП-то, е ВЛП-апния агрегат, че самата хартия, тя е на определени ширини, за да може най-ефективно да използваш спрямо определените продукти зоната на агрегата. Той на колко етапа се разделя това производство? ВЛП-то е на няколко етапа, спрямо зависимост от вида на ВЛП-то. Първо видовете. Имаш двупластно ВЛП. Двупластното ВЛП представлява един гладък слой хартия с един навълнен слой хартия. Най-често може да се използва за така нареченото каширане на опаковки, офсетов процес. Реално се ламинира напечатан лист върху двупластното ВЛП и след това се произвежда опаковката. Също така двупластното ВЛП може да се използва за опаковане на различни видове продукти, например мебели, плоскости и така нататък, чисто против надраспване и всякакво такова нараняване на продукт. След това имаш трипластно ВЛП. Трипластното ВЛП реално е двупластно, но му добавяш още един гладък слой от другата страна и това вече му придава твърдост. ВЛП-то става като плод. Той е плод, правоъгълник, квадрат и така нататък. Трипластно ВЛП. След това имаш петпластно ВЛП. Реално на трипластното му добавяш още един навълнен слой и още един гладък слой. То става вече по-дебело и се използва за съответно някакви приложения, които изискват по-голяма твърдосимост или по-голяма здравина и така нататък. Спрямо различните вълни, самото ВЛП, т.е. вълната е навълненият слой, тя може да има различен профил. Започваме от най-тънкия Е-вълна, която го казва също така микро-ВЛП, с груба дебелина около 2 мм. Продължаваме към Б-вълна, която е около 3 мм, С-вълна 4 мм. И след това имаме комбинация от тези вълни за 5-пластното ВЛП, което ти казах, че има два навълнени слоя. След като навълниш самата хартия, трябва да изслоиш лепило. Лепилото е на база на нишесте. Има си една специална вана с лепило, вал, който принася лепилото и на всеки върх на вълничката слага по-малко лепило. След това какво правим? Слепваме гладък слой с вече навълнената хартия и получаваме това двупластно ВЛП, за което ти казах, че се използва да опаковаш различни продукти. След като ВЛП-то е готово, произведено, нагласено по съответните поръчки, то на къде отива? Първо ВЛП-то трябва да темперира. След като темперира, вече това ВЛП отива към останалите машини, където става самата дообработка. Тоест, ако примерно правим кашон, този кашон, той трябва да се слотира, да се изреже, да се залепи, да се палетизира. Ти си подготвил да ни покажеш? Всичко съм подготвил. Добре, хайде да хвалим. Започваме. Зона с висок шум, точно първо така. Антифоните. Задължителни са антифоните. Това е причината, поради която обясняваме детайлите тук и сега ще минем да ги покажем. Просто вътре е много шумно и няма как да обяснявам и да показвам. Аз вече не чувам. Виждам как се отваря, да не чувам. Слагаме антифоните и отиваме. И се движим само по зелената, както задължително се движим само по зелената линия. Трябва да внимаваме и да се оглеждаме, защото има постоянно движещи се мотокари с палети, с роли и така нататък. Трябва да бъдем внимателни. След като видя ВЛП-то как се произвежда, пристига тука. То пристига тука. Реално вече следва ние да направим нещо с това ВЛП. Какво ще направим? Опаковка. Това опаковка, това дизайнерите са проектирали. Да. А така. Това нещо се нарича полуфабрикат. Така, полуфабриката следва да го обработиш да получиш опаковка. Той преминава към машината и имаш така нареченото подаващо устройство. Реално в началото машината има такава система, че тя подава лист по лист материала, за да може да го изреже, да го бигова, и след това да го сгъне и да го залепи. След като се сгъне и залепи, опаковката преминава середина стив и след това по линията преминава редиси на палет и отива да се чистава и полира. И тя си това е тук готова. Да. Тук е на изнасящото устройство и опаковките там се стифират една върху друга, върху палет. И това всъщност може да е във всякакви размери, в... Това всичко може да е спрямо всякакви клиентски изисквания. Ние имаме много различни машини като асортимент. Специално тази е насочена към слота, така наречените слотени опаковки, по-стандартните кашони, които могат да бъдат с всякакъв размер,
може да се добавят различни форми, като изрязвания, вентилационни отвори, ръкохватки и така нататък. Така че възможности са наистина много. Добре, това обаче са по-сериозни и по-големи опаковки. Къде са e-commerce опаковките? E-commerce опаковките сега ще закарам при тях. Добре, на къде? Следвай. Стигнахме и до машините, които са използват за производство на опаковки за електронна търговия. Това са изгъвачно-лепачни машини, които имат възможността да полагат така наречената лепенка за електронна търговия. Да, ма те слагат лепенката и сега се съм че изгъват. Точно така. Това казах, че са изгъвачно-лепачни машини. Да, според зависимост от конструкцията, има конструкции, които не са нужни да минават на такава машина, за да се изгънат и залепат. И може само да им се постави лепенка, но в този случай има опаковка, която трябва да се сгъне, да се залепи и на нея се поставя и тази лепенка за затваряне преди изпращане към крайния клиент. Да. То, чакай сега, ние не го наричаме цип или то си е лепенка, а това, което отгоре се къса, то е цип. Имаш лепенка за затваряне на опаковката. Да. Също така имаш и цип или червена късаща лента, която е за отваряне. Да. За да може консуматора, той си получава опаковката, отваря я, вижда продукт. Да. Добре. Също така има възможност за поставяне и на две лепенки, които може така да се извърши така наречената return функция, т.е. ако има нужда от връщане и за повторно използване на опаковката, слагаме две лепенки. Т.е. там зареждаме, те минават тук през целия процес по поставяне на лепенка, да, сгъване и подготовка и стигат до тук, където вече виждаме, на че колегата ги сглабя на, с такава лента. Машината има няколко секции с различни инструменти, които се използват за различни видове опаковки и позволяват сгъване, обръщане, прегъване на части от опаковката, за да може тя да се залепи. А има ли някакви мостри, които ние можем да разгледаме все пак тая лепенка, цип, червена лента? Колегите са погрижали, виж колко удобно са ги оставили. Да, колегите тук са се постарали заради нас. Добре? Точно така. Това е така наречената лепенка, нали, с която... Дай на мене да оперирам аз като такова. Значи, предполагам, че се оперира последния начин. Разлепяш и затваряш. И сега показваме всички, които не са виждали. Тук пише Open. И отдолу има поставена предварително червена лента, която аз сега като тръпна, тя ще скъса съответния плик на конкретното място. Това се използва да отваряш опаковката. Да, цак. И това е, предполагам, плик за документи да пътуват по-сигурно. Добре. Имаме всякакви видове опаковки с различни форми. Да. Така става затварянето. Тук пълним, например, дрехи, дънки, каквото и да е, няма значение. Да, може би по-скоро да, наистина за фешън, примерно. Точно така. Затваряме опаковката и тя е готова вече да се експедира. Това е може би една от най-известните като конструкции опаковки. Типично стандартно затваряне, на което също може да се добави, виждате, червената лента и лентата за лепене. Да. Слагат се продуктите вътре. Так. Затваряме я. Лепим. И сме готови. Тая машина за тия опаковки е нововведение при вас. Точно така. Защото вие искате да се насочите и към сегмент e-commerce и да предлагате тези опаковки за нашите зрители и хора, които правят електронна търговия. Супер. Добре. Какво остана да видим? Ами, опаковката е произведена, залепена, палетизирана. Следва да е експедирана. Да стигне до клиента? Да. Айде, къде отиваме? Логистика някакъв? Търговаме към логистика. Добре. Както виждаш, стоката вече е готова. Поставяне на палет, стифиране, имаме чембери, имаме и фолио. И тя е готова за натоварване в камионите. Добре. То това за нас е стандартен процес. Ние всички сме го виждали и в други епизоди. Предполагам, че и нашите зрители си имат така подобен е, да, процес, се товарят. Така сега, е, да. Мен това, което ми е интересно, аз и в началото на епизода казах, че сме в град-фабрика едва ли не, защото е огромно това нещо вашето. Огромно е, да. Обаче ние видяхме 2-3 машини. Това е много малък процес, вероятно. Ти го каза, това е много малка част от нашето производство. Истината е, че ние покриваме от, аз обичам да казвам, от кибритени кутийки до палетни боксове. Реално кибритени кутийки не правим, да, но да, от малки опаковки до много големи. Това, което видяхме, е насочено за електронната търговия. Много за да запознаем нашите зрители, да им го покажем. Точно така, да, но реално нашите възможности са много по-големи. Показахме целият процес на разработване, от реално срещата, създаването на концепция и минахме по производство и сега до натоварване вече на самите опаковки. И готова експедирана поръчка. Добре, щом това сме решили да покажем, това
Ако ще показваме нещо друго, пак ще дойда, пак ще поснимаме. Заповядайте. Благодаря ти за разходката, благодаря, че ни показа всичко това. Аз се заминавам, че имаме и други епизоди за снимане. Чао и до скоро! Чао!